всичко спорта носи здраве и имам огромната чест да работя в iCard, която фирма дава прекрасна възможност на всеки служител да спортува в своето ежедневие. Част от ежедневието ми. Много обичам да спортувам, занимавам се професионални станции и обичам да бягам. Бизнес рън се проведе за първи път във Варна днес и три отбора от iCard взехме участие. Един дамски, един мъжки и един смесен. Това е третото издание, в което iCard взема участие. В първото участвахме само с дамски отбор и взехме първо място. Във второто с два отбора в София миналия месец и сега вземаме участие три отбора вече. Дамският ни отбор е на второ място, а мъжкият е на първо място. Терена беше доста труден, времето много горещо, но въпреки това се представихме отлично, с което много се радваме и се гордеем. Всичко това дължим на добрата физическа подготовка, част, която поддържаме и в iCard.